Читалищата са онези центрове, които пазят духа в малките населени места, които съхраняват българското, народознанието, самосъзнанието, нашата култура, традиции, обичаи и всичко това, което искаме да предадем на следващите поколения. Общината и общинската администрация трябва да направят всичко възможно, за да бъдат съхранени тези центрове. Община Габрово от години има проблем с начина на разпределение на субсидията за читалищата. Не бива това разпределение да се превръща във време и място на раздор, спорове и грозни сцени между отделните културни дейци. Трябва да има ясни и прозрачни правила за това как се случва разпределението на субсидията от държавата и в допълнение към това би трябвало да има допълнителни средства, които общината да предоставя на читалищата. Защото дейността на тези културни центрове е изключително важна. Тя запазва нашите традиции. Тя запазва нашето самосъзнание, тя запазва нашата история. И в тези населени места, в които все още има читалища, все още има млади хора, които ги посещават, има действащи библиотеки, Община Габрово трябва да направи всичко възможно, за да се запази тази дейност, тя да се развива и читалищата да не изглеждат по този начин. Тъжни, стари, очукани сгради и единственото, което хората получават като отговор на запитванията за това, защо не им се помага, да бъде, че няма средства. Купуването и продаването на гласове е престъпление.